Може ли да дойдете за малко на сцената, за да ни помогнете? Аз ли? Вие, да. Айде! Айде и ти малко! Трябва да повтаряте това. И да ни говорите. Много ви благодаря. Николаус Цицеридис, аплодисменти! Това ли беше? Да. Това ще е с луп машина. Това е луп машина. Записва звука и го повтаря. Don't drink coffee, I take tea matted. I like my toast on the side. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. If manners make it matter.